Здравейте! Добър ден на всички! Обикновено се събираме в тази зала с хубави и по-хубави поводи да представим ново предаване, да обявим някаква инициатива, хубава, позитивна. Днеска повода не е много хубав. Мразя лошите новини, въпреки че ни заливат всеки ден. Но днес повода ни е такъв. Има едно нещо, което за мен е, за брат ми, за Асен, за хората, които се занимаваме с тази работа, винаги ни е водило напред. И това нещо не са били никога парите. Това нещо е било това, че искаме да живеем в по-хубава държава, това, че искаме да се чувстваме свободни хора. И когато тези неща бъдат нарушени по някакъв начин, чувството за несправедливост моментално оказва своята роля и ние не сме от хората, които могат да мълчат. И никога не сме го правили. Изключително съм радостен, че Сашо Диков е тук. Защото той е един от хората, които също не си мълчи никога. Радвам се, че факта, че дъщеря му работи в BTV, никой сигурно не го е заплашил да не си пуска камерите тук, защото чу вълна дъщеря му. Базикам се, Саше. Това е чувство за хумор. Това може да се случи след това. Добре, както е. Това е в рамките на шегата, естествено. Така че, това, което аз искам да кажа, е много важно. Аз съм тук в качеството си на съдружник в Global Vision. Не като собственик на Global Films. Тук съм освен това и в качеството си на председател на Асоциацията на телевизионните продуценти. Вчера имахме събрание. Аз съм председател на управителния съвет, с всички колеги говорихме. Част от тях са тук, другите ще дойдат всеки момент, за да изкажат подкрепата си към това, което се случва. А какво се случва? Това е въпроса. Естествено ми е неприятно да чета заглавия по вестниците и по медиите в интернет, че са свалили господари от ефира, от ефир. Всеки здравомислещ, който може да чете, уважаващ себе си журналист, дори в изявлението на BTV е забелязал, че отдолу пише, че ние сами го свалихме. Ние го свалихме, това не беше лесно решение. Хората искат да имат договори с BTV и се бият за това, за да работят с BTV, а ние си искахме договор. Сигурно има дълбоки причини за това. Нищо случайно няма. Но едно от най-важните неща, с които и започнах, символа на свободата за мен, дългата ми коса и скъсаните ми дънки, винаги са ме водили в една посока. Да казвам истината, колкото и лоша да е тя. Истината е много проста. В последните, може би, 6 или 7 месеца, BTV започнаха да налагат цензура върху господари на ефира. Нещо, което не се е случвало никога в историята на това предаване от момента, в който то съществува. Никога. Това предаване е имало натиск от различни места да не излъчва един или друг репортаж и ние никога не сме се поддавали на това. Екипа, който работи в това предаване, винаги е знал, че ние стоим зад гърба му и че той може да работи по всякакви репортажи, независимо какви са те, независимо чии интереси накърняват, защото това е нашето разбиране за демокрация и за свобода. Да, ние работим с чувство за хумор. Да, ние не сме сериозни разследващи журналисти. Но да, ние направихме много репортажи в тези години, които показаха много нелицеприятни неща. Никога няма да допуснем някой да ни казва какво може и какво не може. Ние сме изградили името си в годините, бидейки изключително точни, не правейки неща, които много хора правят. И за да не увъртам, ще го кажа в прав текст. Никога, по никаква причина, не сме позволили да се поддадем на натиск. Някой да ни каже, снимайте това. Някой да ни използва като маша в ръцете си. Не се е случвало и няма да се случи. Работихме добре с BTV до едно време.
Първата година. Случи. Първата година. Стигнахме до там да попитаме BTV, вие преди 3 години знаехте ли какво си купувате? Имахте ли идея какво си купувате и защо това се случва сега? Защото ние не сме се променили в годините. Това, което господари на ефира са правили от първата си година, това правят и сега. Как така си купуваш едно предаване и после изведнъж се оказва, че то нещо не ти е удобно? Няма да се случи това. Няма как да се случи. Ще ви дадем примери за цензура, които няма да ви харесат. На нас не ни харесаха също. Не се подадахме нито веднъж. Нито веднъж, повтарям. Въпреки телефонните обаждания, заплахите, си по всякаква форма. Много е лесно да кажеш, че не сме прецизни в договорите си. В изявлението на BTV се вижда липсата им на аргументи. То е жалко и смешно. Съжалявам, аз съм емоционален, не мога да се придържам единствено и само към фактите, защото аз съм от хората, които могат да работят по 18 часа в името на някаква кауза, в името на нещо. Когато някой се подиграе с труда на 120 човека екип на господари на ефира, ще бъда безкомпромисен. И аз, и колегите ми, и брата ми. Защото е абсолютно недопустимо някой да си мисли, че може да си прави каквото иска. Не може. И няма да го допусне. И съм изключително щастлив, че в тази битка, защото това е битка, се включиха абсолютно всички продуценти, които имат същите проблеми. По различен начин, но те ни подкрепиха. Тези дни асоциацията ще излезе с асоциацията на независимите продуценти, ще излезе с едно писмо. Какъв ще бъде текста на това писмо, все още не знам. В който ще се говори точно за това. За натиска, за това трябва ли по този начин да се случват нещата. И къде в крайна сметка е това нещо, за което всички ние така непрекъснато пледираме, и то се казва свобода на словото. Едно нещо само ще кажа. Не става въпрос за политика. Защото естествено първото, което всички да си помислят, че може би става въпрос за политически репортажи или за такива неща. Политиката няма нищо общо. Ще ви разкажем и случаи, които вие сами ще дадете сметка за какво става въпрос. Сега ще дам думата на брат ми, защото всъщност той понесе всичките удари в тия няколко месеца, защото на него му звъняха непрекъснато и той трябваше да отбива всички удари и да обяснява защо се случват всичките тия неща, защо правиме това или друго, и да обяснява, че не може да се мери с двоен аршин. Господари на ефира никога не са го правили. Не е в характера. Ние не можем, ние не се продаваме. И никой няма да го направим, защото това е нашата философия, ние вярваме в това. Това е брат ми, Джуди Ховаджан. Здравейте на всички. Радвам се, че сте дошли, за да разберете всъщност как стоят нещата. Преди да ви дам няколко примера на опит за цензура, не за цензура, защото в крайна сметка, както брат ми каза, ние не се поддадахме на тази цензура и може би никога няма да се подадем. Много ми е тъжно, че това се случва, защото смятах, че телевизия като BTV не би трябвало по този начин да постъпва. За съжаление обаче, те ни принудиха, имайте предвид, че ние направихме всичко възможно, всичко възможно по някакъв начин да ги вразумиме, за да разберат, че по този начин не трябва да се действа. За жалост, те това не го разбраха. Явно в момента са стигнали до там, че са си повярвали толкова много, че нищо не може да им се спре пред пътя, което е най-големия проблем. Аз мятам, че наистина телевизия като BTV не може да си позволява
дори за някакви дребни неща. Вие сега като чуете примерите, вие сами ще разберете, че за каква глупост става въпрос. Мисля, защо трябва такова нещо въобще да е проблем за тях? Но за съжаление това са фактите. Много не ми се иска телевизия като BTV по всякакъв начин да налага цензура, не го става въпрос само за нас, но и за, разбира се, и за други продукции. За съжаление обаче не всички продуценти имат тази възможност, може би, да вземат това решение, което взехме ние. Така че смятам, че е безумно BTV да налага гости в предавания на външни продуценти, теми в предавания на външни продуценти, репортажи в предавания на външни продуценти. Не може BTV да казва: този гост няма да дойде при вас, защото ние не го харесваме. Той не е от нашия отбор. И всички продуценти да се съобразяват с това нещо. Говоря за външни, защото вътрешните са ми си направили избор да бъдат в BTV. Така че смятам и в същото време същата тази телевизия да иска от тези продуценти те да дават резултат, да дават рейтинг. Нещо, което, нали, разбирате, че няма как да стане. Ти ми се месиш в творчеството, решаваш кой да присъства, какви да са темите, в същото време искаш от мене рейтинг. Къде на къде? Така че виждате, че има много объркани неща в цялата система. Ще дам няколко примера специално за господаря на ефира. Болница Свети Наум. Сега най-вероятно няма да се сещате за всичките тези теми. Аз с няколко думи ще ги разкажа. В болница Свети Наум казуса беше следния. Потърси ни една майка от провинцията, която ни разказа, че всъщност е дошла в София от много далече, за да използва предимството на някаква невероятна апаратура, която има в тази болница. Ние, разбира се, се опитахме да разберем всичко по случая, както правиме винаги. Оказа се, че тази болница и тази апаратура невероятна, която е трябвало да има, я няма. И ние го доказахме това. Пуснахме момичето, майката, с скрита камера вътре, за да разбереме повече от самите доктори. Те самите казаха, че такава апаратура няма. Но защо? Какъв е проблема, тук ще кажете. До тук няма проблем, да. Проблема е, че тази апаратура е трябвало да бъде закупена с парите на българската Коледа. Под патронажа на президента Първанов. Може би там идва проблема. Започвате ни телефонни разговори с BTV. Защо? Как? Ама сигурни ли сте? Ама защо сега така? Знаете, че ще имаме проблеми с президентството. А ние имаме видео, на което президента Първанов, заедно с шефа на болницата, дават интервю и казват, че с парите на българската Коледа, част, разбира се, от тези пари, е закупена тази невероятна техника, която била най-добрата на Балканите. Нали? Смисъл, тук се стига в някакви крайности и подвеждат по този начин самите клиенти. Както и да е. Разбира се, никакъв проблем от моя страна. Аз излъчих всичко, което трябваше да излъча. Това бяха първите опити, искам да ви кажа, защото това беше най-далечният случай. Явно още тогава BTV са се опитвали и са опитвали почвата да видят как аз бих реагирал на тези неща. Сигурно не ми е харесало. Следващ случай. Мамулок, фалшив мамулок в Българското национално радио. Ще кажете, какво път това сега. Обадиха ни се много служители на Българското национално радио, които ни разказаха, че преди време при тях е бил мамулок, правил е съответните процедури, наед от Българското национално радио, то няма от кой друг смисъл. От директора. От директора най-вероятно, да. Разбира се, от серия в репортажи ние доказахме как този човек абсолютно... То се доказа, че всъщност той не е доктор. Пак камо ли, да ходи да опитва жените в радиото.
Беше всичко много смешно и забавно. Но не и на тия жени. Но не и на тези жени, разбира се, да. Някой ги е събличал, за да ги опипва. Разбира се, отбити ви, като разбраха, че това е темата, започнаха с едни хиляди мейли и с обаждания да внимаваме, по някакъв начин да не замесваме радиото и неговия директор. Нещо, което, нали сами разбирате, че ти не можеш да изградиш някаква история, след като тези хора са дошли и са служителки на радиото и целият казус се случва в радиото, ние да спестиме името на директора и да спестиме като цяло да не споменаваме радиото. Абсурдно. Може ли само се намеси? Извинете, ще се намеси само за една секунда, защото за мен това е един от фрапиращите случаи. Не говорим за политика, не говорим за ничи интереси, да. Говорим за нещо много просто. Един мъж, абсолютно доказан мошенник, влиза в болницата, разсъблича жените и започва да ги опипва по гърдите. Това нещо, той се представя за лекар. Тези жени ги е срам, нали? Разбирате какво са преживели те, когато разбират, че този човек е мошенник. В нас заработва веднага чувството за справедливост, как ние трябва да ги изобличим тези. Този човек трябва да бъде изобличен и този, който го е наел. Този, който го е наел, не е проверил това лекар ли е. За какво става въпрос? Просто вкарваш вълк в сталото. И изведнъж убити ви се обаждат, като няма го излъчвате това нещо. Аз не мога да направя такова нещо, нито брат ми, съжалявам. Както и да, аз съм малко по-дипломатичен и по някакъв начин. Аз не съм. Да, не е смисъл, крайният резултат е еднакъв. Така но, е. Но аз се опитах по всякакъв начин да им обясна, без да се караме, че това е трудно да стане по този начин. Както и да е, излъчи се всичко. Разбира се, получих обаждане по телефона, което казаха, ама нали ти казахме да не да спестиш радиото и това. И аз им казвам, защо? Казаха, ама ние имаме някакви оговорки с това радио. Имаме си някакви оговорки. По край гласът на България, примерно. Ма мене какво ми интересува, че вие имате оговорки? Вие може да имате оговорки с целия свят. Това означава, че аз не трябва да правя нито един репортаж, защото вие имате оговорки. Нали разбирате? Край с този случай. Критики към BTV новините. Само един пример ще ви дам. Ние критикуваме всички. Това е нашата работа. Ако видиме нещо, че не е както трябва, ние се занимаваме. И BTV новините, и Нова телевизия, и TV7, и Канал 1, в случая БНТ. И Канал 3. И Канал... Всички, да, всички. Така че няма как, след като ние сме в дадена телевизия, това нещо да ни спре. Нали разбирате? Няма как да стане. Може би други хора биха го направили. Ние не. Защото най-ценното нещо на господари на ефира да се опитват максимално да бъдат обективни. Знаете, че всеки един човек си има някакво мнение. То е ясно. Ние не можем да задоволим всички. Но поне да се опитаме да бъдем максимално обективни. За пръв път в историята една псевдолечителка на име Тотка Тотевска е разкрита от нас и осъдена. Тя получава присъда за 3 години затвор. Такава новина в нито една новинарска емисия не мина като новина. Нито новинарска на BTV? Не, на всички. Ага. Но мога да разбера защо БНТ и Нова по някакъв начин, защото това е като цяло криво разбраната ни демокрация в тази държава. Нали, да не споменаваме нищо на другия телевизионен канал, звезди, лица, награди и така нататък. До някъде мога да ги разбера БНТ и Нова телевизия. Но защо BTV го спестиха това нещо? Новините. Как защо? Те имат сериозен проблем от началото с нас BTV новините. Защото те смятат, че това, което ние правим като разследваща журналистика, по някакъв начин не им харесва и те ревнуват от това нещо. Така че те се опитват по всякакъв начин, ако може, нищо да не се говори за господари на ефира. С изключение в началото. Значи, в първата година, да кажем, че отношенията ни бяха добри. Но с течение на времето, за съжаление, някакви неща се промениха. И както и да е, връщам се на този случай, защото се отклоних.
какви ли не безумни новини. Знаете, че когато новинарска емисия трябва да си пълнат времето, защото те са дълги, и вкарват вътре безумни новини, които са... Да, те просто трябва да си запълнат времето, но незначими. И ние тогава казахме, защото сравнихме трите национални телевизии, защо никой не е казал нищо по въпрос. И BTV е вътре. Искам да ви кажа, че на другия ден продуцентите на BTV новините ми се обадиха сърдити. В смисъл тук... Никой не ти се обади, нали? Никой друг, да. Защото те, между другото, ръководството на BTV и BTV новините малко си прехвърлят топката. Ние нищо не можем да направим с новините, другите по същия начин, така че там малко го играят лоши и добрия. Така, кандидат президентски изборите, последните избори. Знаете кандидатите за кметове и президенти. Знаете, че в една част от господарин ефира има блицове, рубриката Блиц. Моя идея беше точно преди изборите да направя блицове с всичките кандидати. По двойки. И това нещо да се излъчва, защото то е част от шоуто и смятах, че това ще бъде интересно за зрител да видят и другата гледна точка. Не само сухите, нали, политически коментари на политиците. Това нещо тръгна и BTV, разбирах, имаха сериозен проблем с това нещо. Казаха, не, това е някаква скрита политическа реклама. Скрита политическа реклама. Желанието на BTV новините беше, извинявайте, на BTV беше да преустановим, след като видяха първите. След това обаче същите тези хора ни се обадиха да ни кажат, че господин Плевналиев, президента, има огромното желание Блиц интервю да си направи господари на ефира. Окей, това е желанието на телевизията. Дадахме трибуна на господин Плевналиев. Така че, по някакъв начин, те смятаха това нещо за скрита реклама. Как така обаче, вътре имахме един материал, вътре в този период на избори, в който, ако се сещате, беше господин Калфин, господин Плевналиев, бяха на дебат, мисля, че в BTV. Последните дни преди изборите. Разбира се, имаше много интересни моменти от този дебат. Разбира се, ние правиме такива неща в господарен ефир и ги извадихме. Беше около 3 минути. За BTV, това също е скрита политическа реклама. И аз питам, скрита политическа реклама на двамата кандидата едновременно? В смисъл, каква е тази скрита политическа реклама? Така. Влизаме с едно от най-големите проблеми, които имаха BTV. Това е сериала. Знаете, че BTV имат една собствена компания, която произвежда вече предавания и сериали. Това е MediaPro. Тя произвежда Домашен арест. Знаете го този сериал. Ние края на миналата година излъчихме един много интересен материал, в който доказваме, че двама мъже, извинявайте, Домашен арест абсолютно са направили копипейст или са взели цели сцени с техния сериал от Двама мъже и половина. Знаете, световно известния сериал, американски. Нещо, което сме правили винаги, ако видиме подобно нещо. И в песните сме го правили, и в предаванията. Като видиме нещо нередно, ние го показваме. Няколко месеца преди това бяхме излъчили неща, свързани с 7 часа разлика. С подприкритие, с стъклен дом, с всички тези неща. Като видиме нещо, където е забавно или нещо по-странно, ние го излъчваме. Така направихме и Домашен арест. Разбира се, там драмата беше огромна. И разбира се, този проблем е станал, колкото разбрах, интернационален. Но това тук нататък мен не ме интересува. Няма как BTV да искат да не излъчваме такива неща, след като аз го правя и за конкуренцията. И за собствените ни предавания. В случая собствения сериал, 7 часа разлика. Показахме как статистите са едни и същи. Нали си спомняте, ако сте го гледали? Едни и същи статисти се появяват доста често на едни и същи места.
Това също е критика, да. Ма те имаха проблеми с това. И казаха, защо го правите? Как защо? Опитваме се да бъдем обективни. Как защо? И също няколко месеца преди да излъчим материал за домашен арест, бяхме показали в X Factor по Нова телевизия, как по същия начин те са взели една цяла сцена от английския X Factor и са копирали. В смисъл, направили са си постановка. Това го излъчваме някой месец преди това. Не може да правим за едните, пък да не правим за другите, нали разбирате? Набързо ще ви прочете няколко скунгса, които бяха драма за BTV. Вили Сечкова, ако си спомняте, когато тръгна нейното предаване по BTV, тогава те направиха една авторекламата на шоуто им, абсолютно беше копирана от реклама за парфюм на Dolce & Gabbana. Ние това го извадихме и го показахме. Разбира се, с усмивка. Никога не сме правили нещата по друг начин. Тогава по същия начин чудовищни телефонни разговори. Ама защо? Ама това нарочно ли е? Ама са предаването тръгва? Ама ние отиваме с усмивка да дадем скунса и да кажем, вижте, тук вашите режисьори или редактори са се объркали. Нищо повече. Та ви разбирате? Само искам... Да, окей. Телефонни разговори. Ще го спре. Ако не го спрете, ще ви спреме ние. Нали, смисъл, аз почти, не за всичките материали, но почти за по-голяма част от тях е имало, ако не го махнете от предаването, най-вероятно ще ви спреме предаването за вечерта, говорим. Също беше с Вили Сечкова. И там, честно да ви кажа, аз им казах... С Вили Сечкова? Да, аз им казах, че... Ако искате да ме цензурирате, ми пуснете официално писмо. Нещо, на което те никога не могат да го направят. В смисъл казвате, сега писмо ще ви пуска. Както и да е, излъчи го и това мина. Васко Мавриков, човек, който толкова години е работил при нас, нали разбирате? Ние на него му връчваме скунс, когато работеше в Денят е прекрасен, шоуто падна и повода да му връчваме скунс на него беше... Ами за това, че той след господарин ефира, където и да отиде, Азис, домашен арест, където и да отиде, предаванията падат. Това беше повода. С усмивка, той човека нямаше проблем, самия той. BTV имаха чудовищен проблем. Как лице на BTV, по този начин ще го излагате? Това им е тезата. Абсурдно, излъчих всичко. Елена Петрова. Познавате всички, знаете го и казуса. За това, че беше хваната да пие и да кара кола, беше и отнета книжката. Зловещи проблеми с BTV. Те не можаха да го преживеят. Как вие сега по този начин ще съсипете стъклен дом? Нещо по-лошо. Новините на BTV излъчиха интервю. Да. Северна Петрова. Изпревариха ни. Изпревариха ни, а на нас ни забраниха да го правим. Ние си и дадахме скунс, естествено, защото... След 10 дена гонене. Последният скунс, който наистина може би е бил голям проблем за BTV, това беше Елена Росберг. Преди обед, сутрешното предаване. И ние не го дадахме, защото предаването е паднало, както видяхте, предаването продължава. И сега с нови водещи. Ние го дадахме просто защото... Тя след като беше решила да рискува това, което дълги години прави в радиото, тя е един много добър журналист, разбира се, по някакъв начин е повярвала, че може нещата да се случат и в телевизията. Опитала е, обаче те не станаха. Те я смениха просто като водещ на това предаване и ние отидахме да й дадем скунс. Не виждам нищо лошо. Тя се държа много интелигентно, защото тя е такъв човек. Но този скунс също искам да ви кажа, че беше чудо на чудесата. По всякакъв начин се опитаха да ни спрат. Искам да ви кажа, че до 9 часа вечерта получихме и писмо. Мисля, аз разговарях час и половина по телефона с ръководството. Те се опитваха да ме убедят, че това, което правим е целенасочено. Било целенасочено. Не знаем защо да е целенасочено. Заплаха до края. Блъв до края, че тази вечер, ако
има скунс в предаването, това нещо, няма да, предаването няма да бъде излъчено. Получихме и писмо, на което ние много бързо отговорихме. Те ни го изпратиха в 7 вечерта, ние им отговорихме в 8. Просто да кажем, че това нещо ще се излъчи. И то се излъчи. Разбира се, само да ви припомна, че в този период сме давали скунси на Милен Цветков от Нова телевизия и на Бареков от ТВ7, нали, за да няма някакви съмнения, че нарочно нещо правим. Така че всичките тези неща, както виждате, са абсурдни. Вие ще си кажете, но защо наистина той е толкова дребнаво? Защо се прави въобще? За BTV това е накърняване на тяхния имидж, на лицата им и така нататък. За съжаление, това е реалността. Господаря на ефира по никакъв начин не може да се съобразява. И както изброих всичките неща, пак повтарям, това е опит за цензура. Нещо да не объркате. Опит. Те никога не са успяли реално да направят това, което са искали. Благодарение на това, че ние имаме много сериозен договор, защото ние знаеме какво е господари на ефира и когато подписвахме договора преди 3 години, ние знаехме какви са рисковете. И разбира се, много железни клаузи сме поставили в този договор, защото знаеме какво се случва. На шефовете на телевизиите в един момент нещо им се случва. Почва да... Не знам. Така че, и след като не можаха нищо от това, което ви изредих да направят и да спрат, те включиха другата машина. Единственият им лост, който им остана, това е финансовия лост. За това давам думата сега на Сен Чанков, той ще продължи от тук нататък точно да ви изясни нещата. Какво се случва след като всичките те неща са минали и те какво решават да направят? BTV впрегна средствата и механизмите на икономическата принуда. Това по никакъв начин не ни спря ние да изпълняваме задълженията си по договора. Ние продължихме да произвеждаме и да предаваме в срок предаванията, така както ангажиментите, които сме поели, ни вменяват. Но всяко нещо си има граници. Опитахме всякакви начини да обясним на нашите партньори, че това не може да продължава по този начин. Отговорихме на всички отправени от тях изисквания и претенции, безкрайно добре обосновано според нас, в писмен вид, и ги подканихме да изпълняват, може би, единственото си съществено задължение по този договор, а именно да плащат за продукцията, която получават. Това не се случи. Неколкократно поставяхме срокове, тези срокове изтекоха и ние взехме решение да прекратим излъчването на нашите предавания в програмата на BTV. Понеже те излезоха с един прес-релиз в петък, в който говорят за прецизност, дължима прецизност, кажете ми, кой според вас прецизно изпълнява един договор? Този, който произвежда и предава в срок качествено, така както трябва, продукта, чието задължение е да произвежда, или този, който има едно единствено съществено задължение да заплати за този продукт? Къде е прецизността и кой не е прецизен? Бих искал да засегна още една тема в това, което всички вие и ние с изненада прочетохме в петък. А тя е за огромните инвестиции, които BTV са направили в нашите предавания. Ами ние инвестираме в господари на ефира вече 9 години. Инвестираме в лица, инвестираме в обучение на хора тук и в Италия. Инвестираме в плащане на лицензии. Инвестираме в нови компютърни системи за мониторинг. Инвестираме непрекъснато в нови декори. Тук мога да дам пример с пълна лудница, която всяка една от 2 години и половина, откакто сме в BTV, е имало нов декор. Изцяло наша инвестиция. Искам да разбера къде е инвестицията на BTV. Според договора, който имаме, BTV плаща за права за излъчване. Едно основно излъчване и едно повторение в своята програма. Не бих нарекал това инвестиция, съжалявам. Искам да отбележа още един съществен момент, когато говорим за икономическа принуда. Ние имаме едни договори, които се казват договори за стратегическо партньорство. Според тези договори, ние ексклузивно в този период работим само единствено за BTV. Ние, нашите лица, те нямат право дори да гостуват в програмата на други телевизионни оператори без съгласието на BTV. И ние сме се придържали стриктно към тези изисквания.
Сами може да си направите извода, ако плащанията започват да закъсняват, да не... или въобще да не се извършват, ние нямаме възможността да изкарваме каквито и да било средства извън тази медия. Е, за съжаление, това също не подейства. В смисъл, не за наше съжаление, ние няма да променим принципите си и начина, по който работим. Предпочетохме да прекратим тези договори, защото според нас това е атмосфера, в която ние не можем да работим. И не искаме да продължаваме. Само искам да ви припомна, че Господарен ефир е форматно предаване. От 25 години той е номер едно в Италия. Номер едно в Италия от 25 години. Това не е случайно. То върви от 25 години в прайм тайма и знаят какъв е потенциал на това шоу, то си е институция там, и по всякакъв начин се съобразяват с програмирането на това шоу, защото знаят, че дадени неща, не знам дали всички вие знаете, но едно добро шоу може абсолютно да го провалиш, ако го преместиш или го сложиш в час, който няма нищо общо с аудиторията на това шоу. За съжаление, това беше едно неспазено обещание от страна на BTV. Те по никакъв начин не си спазиха обещанието. Ако си спомняте, ние тръгнахме, и това го заявихме на всички журналисти, че ние тръгваме в 11:30 само, защото сме направили компромис за първите 3 месеца. Обещанието беше след третия месец да минеме в прайм тайма, а не в 11:30. Нещо, което никога не беше спазено. Сами разбирате каква е аудиторията в 11:30. Там няма активна аудитория. Или поне активната аудитория си ляга. По същия начин повторението на Господари на ефира. Първата година беше в 6:30. Може би зимата успявахме да върнем активната аудитория, която се връщаше от работа, но това само зимата, защото от март-април нататък сами виждате на светло в 6:30, кой гледа телевизия. Не. Това ни преместиха повторението в 4:30. Там пък съвсем няма активна аудитория. Какво да ви говоря, там е аудитория само на турски сериали. Така че няма нищо общо с нашата аудитория. Така. Но да се върна на това писмо, което те пуснаха първото, през информацията, за което говорят наистина за прецизност в отношението. Абсурд! За каква прецизност говорят BTV? За каква прецизност? Като аз в тези 2 години и половина не съм спирал да им се обаждам, да им казвам: хора, има проблеми с закъсняването на предаването. Не стига, че не си спазихте обещанието за часа. Окей, ние приемаме партньорски това да стоим в 11:30. Но спазвайте ни елементарни правила. Не правете така да закъсняваме. Всяка една минута в 11:30 е губене на хора. Хората си отиват след 10 часа, аудиторията изцяло пада. Което е нормално. Аз от тях исках по някакъв начин всичко това да се промотира по-добре. Имаше периоди, в които Господарин ефира се промотираше само в 11:25. 11:25, 5 минути или 6 преди предаването, което е абсурдно за предаване, което има актуални неща, актуални теми и иска да запознае зрителите, поне да задържи тези около 9:30, да им каже: хора, в 11:30 има нещо интересно, което можеш да видите. Не, това не го направиха никога за 2 години. Винаги има друг приоритет. Винаги има, да, винаги са ни казвали, че има ли друг приоритет. Те постоянно имат други приоритети, това е истината. За съжаление, никакъв супорт от BTV новините. Значи предаване като Господарен ефира, ако се седне на масата с BTV новините, може да сме си много полезни. И ние, и те да сме си полезни. Защото ние се занимаваме с разследваща журналистика. Но те никога това не го разбраха. Напротив, те ревнуват постоянно. Напротив, те си направиха предаване Хрътките, където има елементи на Господари на ефира в разследващата журналистика, направени много лошо. И те в новините си, в централните на новини си рекламират Хрътките. Не рекламират репортажи на Господари на ефира. С изключение в началото. В момента, в който те разбраха, че ние не се съобразяваме с всичките тези неща, нали ги знаете там списъка, който преди малко ви казах,
явно политическо решение по никакъв начин BTV новините да не излиза нищо за Господари на ефира. Но за хрътките имаме през ден някакви материали. И говорим за отношения, говорим за партньорство, за прецизност в отношенията. По това писмо иска да ви кажа значи за рейтинга на Господари на ефира. Те са написали, че 28% от първата до третата година шоуто е намаляло аудиторията си. Първо не са 28, 26 и нещо. И 26 и 17 са процентите, защото те вкарват вътре в това изчисление. Много хитро вкарват едни предавания, които са, примерно, започват 12,5. И това, разбирате, променя много този процент. Ние ги извадихме. Те са едно-две предавания, но те променят този процент. Но искам да ви обясня защо, от какво се получава това, защото е много лесно да дадеш, да хвърлиш една цифра така и тя изглежда, нали, значи 28% намалява аудиторията на Господари на ефира. Искам да ви кажа за хората, които не разбират от рейтинги и не ги следят, то не е и ваша работа, че след 10 часа цялата аудитория, общата гледаемост, това са всички хора, които гледат телевизия, започват да се изключват телевизорите. А тях не им е интересно, не искат да гледат телевизия, занимават се с други неща. И цялата аудитория, както е така до 10 часа горе, тя почва да пада надолу. Не искам да ви казвам към 11,5 вече как и 12. В същия този период изкарахме цифрите, само за да разберете, може би, един от мотивите защо този процент е 26%, новинарския блок в 10 часа за тези 3 години има минус 15% намаляване на аудиторията, а предаването, което е преди нас, 10,5, знаете именно предаване, то е 27%, близо 28%. Спад. Минус 28%. Сами разбирате, че това е тенденция в този часови пояс от 10 до 12. Много им изнася на BTV да покажат само тази цифра, нали разбирате. Доколкото, що се отнася до Пълна лудница, две думи само казвам и за тях набързо, резултатите на Пълна лудница са били много добри, когато ние сме през седмицата, дали сряда, дали петък, в 8 часа вечерта или в сряда в 9, там гледаността, рейтинга е много по-висок от дните, в които те ни слагат след това в събота, събота вечер, в 8 часа, да кажем, че пак има някакво спасение 9, а да не говорим в момента в 10,5. Така че това е някаква целенасочена политика на BTV, свързано с това предаване. Но тази таблица няма смисъл сега да ви я точно да ви казвам. Вие ще си видите цифрите, те говорят абсолютно точно и ясно. Когато сме в, примерно, в петък в 8 часа вечерта, какви резултати сме имали, или в сряда в 9 часа вечерта, или събота в 8, или събота в 10,5, пък да не кажа, че по някакъв път предаването почваше и в 11,5. Последните дни ние имахме около, само да ви кажа за Пълна лудница, имахме пазарният дял ни е бил около 30-32-3% пазарен дял в този късен час говоря. В момента, в който нас ни няма, последната събота, искам да ви кажа, че BTV имат 16 пазарен дял. Това писмо, което те пуснаха, само с това ще завърша, първото писмо, което вие имате, това говори, че те са в шок и са объркани. Те не знаят какво да кажат. Затова пуска това писмо към вас и много са се объркали горките. Само, че объркването продължава и на другия ден. И вчера на тяхния сайт толкова са се объркали, че са пуснали още една прес-информация, която сега брат ми ще ви прочете. Значи тук ме удариха в сърцето. Затова аз ще ви разкажа за какво става въпрос. Ако има нещо, което за тия 15 години аз да съм се борил като лъв, това са хората, които работят за нас. Хората с атмосферата в нашата компания винаги е била приятелска. Ние сме приятели с всички, с които работиме. Аз работя заедно с всички от сутрин до вечер. Ние не сме някакви шибани пичове, началници с пури в ръцете. Е, пури от време, ама? На партията. Значи, готов съм да се изправя пред всяка корпорация, която се опитва да ме мачка, защото аз
Знам, че съм прав и защото аз знам за какво се боря. Не ме е страх от никой. Но когато ме пипнат в състава, в което ме пипнаха тука, това вече е края на света. Чета. Бите ви благодари на лицата, на господари на ефира и пълнолудница. Отворено писмо към водещите, актьорите и комедийните предавания. Уважаеми колеги, след близо 3 годишна съвместна работа с вас в качеството ви на водещи актьори, господари на ефира и пълнолудница, Бите ви медиа груп изразява огромната си благодарност за вашия талант, труд и професионализъм, които демонстрираха във всички издания, двете предавания, излъчени в каналите на медията. Как бе, нали рейтинга нещо не беше добър? Няма значение, продължавам. Оценяваме много особо вашите безспорни качества, вашия ентусиазъм в работата и приноса ви към предаванията, които се излъчиха в ефира на BTV. Изразяваме искреното си съжаление, че заради неспазването на договорните задължения на продуцентите от Global Vision спрямо BTV Media Group, вашата изява пред най-голямата аудитория от ваши почитатели, милионите зрители на BTV, беше преустановена. Жалко. Много жалко. Искрено съжаляваме също, че като стана, както стана ясно, всички вие сте научили за прекратяването на договора между BTV Media Group и Global Vision от пресата и не сте били предварително подготвени за тази новина. Това е толкова мерзко и толкова ниско, че не искам да го обсъждам, разбирате? Значи такива средства боравят или ченгета, или жълтата преса, ама най-жълтата, тая дето е, аз си викам кафява. Не може корпорация като BTV да си позволи да прави такива неща. Това е абсурдно, хора. Не мога да го приема, не го разбирам. Ето ги хората, които са разбрали от медиите. Седат до вас и как мога да напиша такова писмо, при положение, че това е ясно доказуемо. Айде да лъжеш за някакви неща, които никой не знае как са били и не могат да бъдат доказани, окей, но тия хора са тука. Ето, сега ще ги попитате, как е възможно да напишеш такова нещо, с кой акъл, какъв си ти и за кой се мислиш? Това доказва, че те са се объркали много. Последните дни не очакваха това, което направихме ние. Съжалявам, емоционален съм, не мога да си издържам емоциите в такива моменти, защото за мене има няколко неща, които са изключително важни. И тези неща, когато бъдат нарушени в моята глава, аз губя баланс. Губя баланс, защото винаги съм се борил за това нещата да бъдат справедливи. Няма да го приема. По никакъв начин няма да го приема, каквото и да ми коста това. Заплахи? Не ми пука. Ние сме доказвали в годините, че колкото пъти сме падали, сме се изправили и сме продължали напред. Колкото пъти са ни спъвали, отново сме се изправили. Утре ние ще имаме собствена телевизия. Утре ще си пуснем преданията в интернет. Утре ще снимам сватби и пак ще изкарам пари. И пак ще казвам истината. И такива писма просто мъчно ми е за хората, които ги пишат. Мъчно ми е, жал ми е за хората, които ги съставят. И за техните лични качества ми е жал. Сега ще ви дам доказателство за това. Актьорите, които BTV толкова хвали, подмазва им се в това писмо. 2 февруари. Момент. Митко ще продължи, да. Това се прави с една единствена цел. И те имат тази практика. Ще ви дам и примери. Това се казва разделяй и владей. Който не го е разбрал, да го разбере сега, казвам го в прав текст. Така разделиха водещата на огледала с продуцентите и направиха собствено предаване, за да се отърват от продуцентите. Така направиха с Иван Звездев. Разделиха го от продуцентите, Иван Звездев прави сам предаване. Така се опитва да направят с Море от любов. Предаване с 15 рейтинг 10 години, което никой не може да го бие по никакъв повод. С огромна аудитория. Защо го свалихме от екрана? Така, хората, които изключително много уважават и обичат водещите си, сега ще видите водещите по тяхна си инициатива преди 3 месеца, когато пълнолудница започва да се мести във всякакви безумни часове, какво писмо самите водещи написаха до BTV. Което писмо никога няма да прочетете, никъде BTV няма да ви кажат за него, защото те дори не отговориха на това писмо. На така обичаните от тях водещи. Мита, ако обичаш. Това е само да уточня, извинявай. Да. Това е писмо, след като, може би това пропусна да ви кажа, за 2 години и половина пълнолудница е местена 8 пъти. Ще спомена. Окей, 8 пъти. Първо благодарим за това признание, което вчера не се прати, но държа да отбележа, че то е първото за тези 3 години, когато сме лица на BTV към нас. И е малко позакъсняло, защото, както каза и Маги,
на 2 февруари 2012 година ние актьорите и водещи лицата на Господари на ефира на Пълна лудница собственоръчно, без натиск от страна на продуцентите, защото някак се спекулираше с това нещо, ние написахме писмо. Искам да ви го прочита. До госпожа Вики Политова, председател на управителния съвет и генерален директор BTV Media Group. Господин Апостол Пенчев, член на управителния съвет и директор телевизионни програми BTV Media Group. Уважаема госпожо Политова, уважаеми господин Пенчев, ние подчиняваме голяма част от професионалните си задължения, ангажименти, извинете, а те не са малко, за да работим за зрителите на BTV. Ние сме едни от най-култовите и най-популярни комедийни образи в ефира на BTV. Затова и сега не разбираме, ние нужни ли сме на BTV или не. Това писмо е породено от поредното преместване на нашето шоу Пълна лудница. Както знаете, това се е случило вече няколко пъти в разстояние на 2 години и половина и по-точно 2 пъти в първия, 2 пъти във втория и отново 2 пъти в третия сезон, скоби до сега. Въпросът, който ни вълнува нас като артисти и лица на BTV е защо? Смятаме, че е важно да знаете, че подобни промени демотивират не само нас, но и целият екип на предаването. Телевизионната аудитория харесва нашата работа, което е видно от резултатите ни, както и от успеха на турнето, което направиха през лятото и реакцията на публиката във всички градове, които посетихме. Постоянните промени на деня и часа на излъчване рефлектират върху нас и творчески, и имиджово. Най-вероятно ще рефлектират и върху рейтинга ни. Поради този пореден нов ден и час на излъчване, събота 22.30, губим част от аудиторията си. Феновете на шоуто често ни казват, че са свикнали да вечерят с нас. Още повече сме притеснени, че това се случва в сезона на българските сериали. Като българска продукция сме учудени, че във вашата програмна схема по-голямо значение и тежест имат чужди продукти. Ние имаме самочувствието на едни от най-харесваните обичани български актьори и то много преди появата ни във вашата медия. Ако е нужно, всеки от нас може да представи нужната автобиография. Бяхме готови с тези биографии. Без да прозвучи нескромно, смятаме, че заслужаваме повече уважение от страна на BTV към нас и нашата работа. Иначе неизбежно се задаваме въпроса, държи ли медията на нас като лица. Друг въпрос, който ни вълнува, е къде се намираме ние в момент. Откакто ни поканихте в къщата, образно казвам, на BTV, постоянно ни местите в различни стаи. Бяхме в фойето, в хола за малко, доста за малко, после в стаята за гости, а сега като че ли сме в килера. Остава да ни пратите на село. Тъй като работим в комедийния жанр, си позволяваме да говорим за сериозните неща с чувство за хумор. Но тези въпроси се остават все така сериозни. Наясно сме, че програмната схема на телевизията се определя и зависи от телевизията. Но бихме искали да получим отговор на въпросите, свързани с вашето отношение към Пълна лудница и екипа на предаването. И независимо от това писмо, ние ще продължим професионално да изпълняваме своя ангажимент към медията, но няма да се чувстваме морално задължени към BTV, защото очевидно BTV няма подобни морални задължения към нас. Бихме искали да продължим съвместната си работа, но вече се съмняваме, че и ви искате това. Настоящо написахме саморъчно, безпродуцентско и каквото да е друго влияние. София, 2 февруари 2012 година. Никакъв чувството, отговор. Да, никакъв отговор нямахме никакъв. Просто искам да... Вчера. Вчера дойде. Само да ви кажа, че така, не само мое, но и изразявам мнението и на колегите, че ние се чувствахме малко като доверените лица в BTV. А знаете, че отношението така не е също като истинските лица. Да, верно, ние не сме започнали в тая телевизия от самото и така начало, но в крайна сметка те ни поканиха, те искаме да бъдем така нашата фирма там, нашите предавания, нашите лица. И нали разбирате, че всичко това, което се случва, е малко едно предаване. Да, така, знаете какви хора сме, правим така, винаги сме на, както казват, футболистите на 110%, това можем, това правим, но когато ти преместят предаването 6 пъти, то е, меко казано, демотивиращо. Ние не сме в тази медия само да си получаваме заплатите. Нашия труд искаме да се гледа. По повод наистина на това писмо, което Маги прочете от вчера към нас, към лицата, към актьорите, водещите и така нататък, всички свързани с BTV. Ами, малко е популизъм, да не кажем много. Популизъм към това да си вържеме гащите пред обществото.
Малко е обидно. Брачков току-що прочете защо. Защото така, не сме имали контакт с ръководството. Не, че е задължително. Ама така, за 22 години в телевизията, уверявам ви, по-добре е да хората си говорят, отколкото си пишат писма. Какво друго мога да ви кажа? Обидени сме. Няма друго. Ще има изявление, ще има писмо на Асоциацията на телевизионните продуценти. Тя ще излезе със становище по този казус. Ние си скъсахме договора с BTV, прекратихме отношенията Global Vision с BTV, свалихме си предаванията и понеже справедливост трябва да има, затова съвсем скоро време ще подадем искове в съда и ще се започнат дела. Това е последната новина за днес. Колеги, ако имате въпроси, заповядайте. Малко време ни остана, за съжаление, защото сме много многословни и сме арменци.